Здравейте, приятели, днес ще играем на Brawl Stars, както виждате, и нека да започваме с първата игра. Ако се чуете кой съм аз и ако кликвате за първ път на мой видео, то това е моето първо видео. Аз съм Иван. Хора, видяхте ли това, което аз видях? Защото малко не ми се стори така нормално. Не се виждат слабички такива. Тръкаш бе. Да, те са Masters, аз съм едва Diamond. Те са 3-4 лева по-добре от мен. Тъпия мистер Пито, как го мраза. Зоната. Пито беше. 3 Masters и това е игра, която ще загубим много ясно. Коля, както се забеляза, имам хайпер на Пайпър. То огромно бе, че го направи това. Не. Да ходи да отмъсти на Пито. То го заслужава. Пенито остана, пенито. Къж бе и гадина долна. Ох, там. Той се е заредил хайпера. Междуто хора, ако победим Мастър, сега ще бъда много щастлив. До сега така никога не е било. Допреди ми се е падало поне 2 Мастърс, сега 3. Да, както си знаех. Ще продължа да го купи с Пайпър. Няма да игра с нея. С мисиите съм бил другото, какво ниво е. Да, същото. Ясол. Хора, пишете в коментарите дали имате бери. И хора, не знам с кой да играя. И пишете в коментарите кой скин да си купа, защото имам много блинк. И просто искам да си купа някакъв як скин. Пишете на кой. С кой да играя. Не знам. Мек. О, хора, честно не знам, ще играя Едгар. Защото искам да му дигна голд. Не, спайк. Мога да му го дигам голд 2 и скоро да му взема тайтълът или титлата, там както някои казват. Хора, абонирайте се и лайквайте, за да има други такива подобни видеа на Brawl Stars. Ох, ботове. Да, бот Барли с голд 1, да. Между хора, пинчето палче са го променили анимацията. Ох. Може да не си изхабвам улта, ама каре. Не мога да спра с това палче нагоре. Защото твърде много съм го давал. Ела. Да. Разгир. Ботове. Хора, пишете в коментарите на вас кой ви е любимия мап на нокаут. Мен ми е Out into Open, там какво беше, не помня. Говоря, ако знаете името.
Това е също ми е любимо. Това между другото тук бех си дигнал Шели и път 25 ран, като стоях тук в второто блокче, като целяха, не ме оцелвах. Че ма дразнат. Но искам между другото то скин на Dynamite. Да, ти. И то бери от нашия отбор. Нищо не направи. Ах, как се скрили мазните файтъри. Не, да си посмя, не. Не, Честър. Ало, нашата гадина. Добре. Победим още една игра, ще бъде много яко. То ми дава такова за кръв. То път не си изхабих от. Ще го паза. Кашмакаш. Ой, ако знаех, че си там. Ако знаех как щех да те ликвидирам. Той Леона да нас се справи. Почакаш, айде помагай му. Той случайно да не може сам. Дайте нагоре, тя се е скрила там, там горе. Не. Да, то бери от нашия отбор си изхабилата в стената, бах ти простия. Само сложим тук. Опа. Това пинч. Това легендари пинч. Но е яко. Тук имам ли някое друго? То само... кои са скъпите 40 джема. Горе долу Лилито малко ме плаши. Той то огром. Тук ще се скрия баш накрая. Който нямаше много кръв, как си мислех. Так, не, ако тая ми влезне, съм мъртъв. Значи... Талите от както я бъфнаха с 2 удара направиха много силна. Това с ут. Поко няма да успееш, не се хаби. Пуквайте бе. Поко. Да, браво, Поко, браво. Почти. Тя го пази за мене. Къшма. Мърти с такой силата в него, за да получиш кръв. Ако си умен, да е. Да. Но не в тук. Добре, той без това нямаме шанс. Тук ние сме мъртви. Защото нашите не знаят как се играе. Избирам да купа купи, което е много зле. Ще използвам аз ли или то няма само те? Между другото, какви скинове има? Само силвър и да. Стробери. Да се приближа близо до тях. Ще да ги убия. Нещо ми бъгна. Ако ми разкрият къде са, ще е добре. Да, 500 удари ми такой. То така става. С 500 удара. Янджото бе... че просто, ама просто вече над всякаква летва на простотия. Да, то се даде доброволно, да, давай. Така ще си изгубиш купите. Та пак. То няма да може...
другия ще го убие. Няма шанс. Да пак смотам. Я поквай. От тук за 3 секунди мога да я до там. Лекарка. Не, да си посмял. Не. Аз как си дадох от... само аз ли съм? Тук ще бъде, ако се приближат. Ако то Бери дойде, ми е лесна жит. Да се приближавам нагоре. Да, не, да си Няма какво да направя. Ако нашите са малко по-добре, можеше и да стане нещо, макар и. То трябва да има шакълче да стане. Взема бибето. Да разна. Така сега ще побързам. Да, тук разбира се няма никой, както си знаех. Ай ти покажа Рая, ела. Как автоейми е мазната файтърка? Не автоейми. Автоеймиш. Чма дразните гадини долни. Но ма дразнат. Те ще да е от тапачката. Нали? Да. Как ли не? Не, хора, нещо ми върви напред. Нещо ми вървеше напред и... Не започваме хищ добре. Съм изгубил бая купи. И от тази тропи лига и направо... Това ще му отнеме... Ето тук ще му върне, тук някъде. Пред те критите. Кой ми с едно купи? Пайпър. Колко ще ми вземат? 774. Това вече няма с кой да играя. Само да ги видя те с кои играх. Манди. Ще игра с Грей. Много Грей става за нещо. Да, мисля, че са никакви малки ботове. Та Джекито ще я разбия. Аре, ма. Как има разсъдия? Придърпвам и убивам. Да, то как краде килове мазния файтър. Аре, ела. Мете имат. Макашма.
Тюни ме да. Не. Хора, вие между другото видяхте ли как ми бъгна в стената? О, то няма шанс. Простък. Сега ще видят. Порталът ми стои или не? Сме се като бизон. То стигам да ме издава, защото вече ми писва. Ай, че ми ходи само. Да, ела след малко у нас, нали? Да те покана. Да дойдеш. Да, никакъв шанс. Еде, байст. Браво. Не можах. Към следващата нага Стардроп. Хора, моля ви, първата ни цел да бъде 50 абоната. Моля ви, 50 абоната. Ако на това видео достигам 20 лайка, ще има следващо. Да, те има двама. Ще ме измъчат от всякъде. Нали? Както винаги от нас ще ни убият, нали? Ох, и на мен така както само ми ходи направо, вече ми писа. Тъпата буни след малко да ходи от тях и да я пребият. Тапа за нищо не става. Имаше малък шанс, ама каре. Мъкни. Вече много ма дразнат. Няма ни там. Поне си хаби гаджета. Но има още. Браво, бе! За нещо ставате. Нямам гаджети вече. Ако ми дойде, ще избегам. Колко дълъг. Добре става. Чао! Охо! Не! Къде отиде? Не, тази от друга Сандито умря. Браво, Бони. Моля те, победи. Само ако и се заради на нашата ута, ще е добре. И там ако имаше сега мутация, и той имаше мутацията на Мек, щеше да ни съсипе. Това вече е кемпи. Давай. Тази е добра. Ще идеме на палче нагоре. Това палче тук отгоре, дето е... Ето защо ми излиза, защото хората са ми давали. Чакай малко. Аз не бих ли 84 или 9 купи и спечелих 9. What? Бахти математиката. Тук може да ми дойде месец. Да. Why? Ела ми фирален живот. Да. То така става, лесно е.
Ако така ставаше. И то сте бомби, бе, не престана, бе. Пази са малко пъти, бе. Ох, трябва да има на всички герои гаджет за регенериране. Това ще трябва за всеки. Биго, давай ма, давай. Да, след малко иди в бомбите направят се, ние ги живее с тях. Да. Не. Ох, мислих, че това е някой от тях. Поне килнах един. Биноси просто, ама. Трябва някой герой да ги нърфнат. Всичките да ги нърфнат. Дадат по един демидж. По едно кръв да ударят. Ето. Браво, Гром. Шестица. Минус. Те не успя да ме опазиш. Да, виждаш го, ама не го убиваш, нали? Трябва да бъдем умни. Как ма? Ало, нашата... Давай, убивай, давай, айде ма, давай, един. Простачка. Тя между талото имаш. Е тал на мандито. Но се ще влиза стрелата и ще вижте. Да, ела. Ще покажа рая. Не, прекаляш, ма. Да пукнеш. Пукни, ма. Разгине. Ей, завърнахме си някакви купи. Има още бая. Я да видим колко сме били, ако може. Ако между другото утре свършват тропи лигата, вие това видео ще го гледате утре, когато силно преди или след тропи лигата, като изтече. И остават при мен 14 часа и 3 минути и ще ми вземат цели 700 купи. Направо не знам как ще ги завръщам. Да, е такъв живота. Добре, кой ще скин имам? Ще игра с Мортис. Мека М ще бъде от моята страна, която ще... О, той е OG-ски някакъв. Сега ще видят. Чакайте. О, не, Байрон ще от моята страна. Не, ето никой няма да бъде. Към херни. Пукни, бе. Пукни, бе. Отрепка долна. Ето, е много добър. Да, правилно.
За те другите читари. Бе, ще дойда с вас. Елате. Ботове. Това имаха митикъл или майтикъл там, както някои казват. Хора, абонирайте се и лайкнете, за да може да кача второ видео на 20 лайка. И първата ни цел е 50 абоната. Ако ги стигнем, ще бъда много доволен. Много благодарен. 1000 последователя ще направя един giveaway на Brawl Pass Plus. Това се абонирайте, за да може да го направя и това да се осъществи. Ой, Байрон е добър. Само да внимава, че там е на пипера за готвене и пилешкото месо. Са там. Ето ги. Една пилешка супа ще направим. С пиле и един пипер. Който пипера изчезна. Няма го в магазина. Той има достатъчно кръв. Регенерирай го, бе. Долу. Просто кисла. То няма шанс. Браво, да, майка. Имаш ли хайпер? Не, нямаш. Както си знаех. Бързо. Давай. О, вече знам къде е. Как е? Читър. Зарази още един път. Просто кис. Така, добре. Кукурол да беше го убил, ще да бъде добре. Той трябваше да бъде мъртъв дема. Супер се трябва да го спасат. Поне си пази ута за финалния рунд. Ще дойда топ от стягата на Мекела на туковата пак. Ай, тапанар смотан. Брънкай. Би. Браво. Ето ще не направи почти, да, ама. Поне на жертва имам ли? Не. Поне стане 30 или 40 купи 28 000, там 200 и няколко. И 30 или 40 да стигнем и видеото свършва. Хора, мисля, че го видяхте пределно ясно. Добре, сега подозират, че ме няма. И всички ще ви спържа на слонини. На слонини ще ви направя, то ще направя на... Ами, айде, чао. Да. Това е бъз, той няма да успее. Поне заради джилото за следващия рунд. Аз следващия рунд ще тръгна так. Делате всички. Ама не ни хилвай, като сме на стоп. Добре. Това беше Мастърс. И го убихме. Да, откъде знаеш, че съм тук, защото ауто имаш, нали? Нали ауто имаш, нали? Признай си. Признай си, че ауто имаш, признай си. Сама си бъз, бягай. Ела тук. Учи ма дразните. Не, ако сега ме зарази, ще бъде много зле. Не успя. Сега дойде прадният и ще
Търската бе. Не мога. Сега знам, че преднята ще бъде добре. Да не... Няк. Чума. Бе, още едно... Чайте само да видя на нещо. Добре. Хора, само още една игра. Ще изигра с Dynamite на долу и видеото приключва. Просто пишете в коментарите дали да си апгрейд на Dynamite на 11 левел и да ми е с Hyper Charge. И то май няма. Ще видя. Хора, пишете в коментарите на вас кой ви беше първия Hyper Charge, ако помните. Hyper Charge. Годината видяхте. Да пак смутвам. Вземи ги. Вау, не те видях. Толкова си умен, че направо не те виждам. Да, ела. Пайпер, помогни ни, ма. Убия. Браво, добро момче. Не. Да, това ауто е ми. Хора, още една игра, защото много ма дразнат и той е тъпел примо. Знае, че мапа е голям, ама пак взима герой с къса рейндж. Там удар. Какво да ви кажа, тъпо. Дали е добър? Не. Само не бесите. Всичко към херни. Пускам ви бомби, гадини, долни. Поквай. Ела. Там видяхте, че си там. Там. Къде си? Добре. Хора, това беше от това видео. Абонирайте се, лайквайте. Като ще имам 20 лайка, ще има второ видео на Brawl Stars. Ако искате да играем други игри, пишете долу в коментарите.